Ето какво прави. Дзън, подскача, прави черен екран и т.н. Като дам на основния и този буклук, като дава сигнала тук, проблема го прави само в малкото екранче. Не го прави постоянно, но го прави много често. Пети си го е това нещо. Тук Добре. може да се използва. Видяхте ли? Тук що го направи. Прави идиотските си проблеми ето тук, в малкото екранче. Значи не е проблема с телевизора, заради този буклук, заради ето този буклук, аз се оплаших, че имам проблем с телевизора. И трябва да го пращам на ремонт. Го буклука на едно. Да не говорим, че на 300 мегабита кабел свързан, през оптика, от оптика ми идва 300 мегабита, с скъп меш, кабел свързан към меша, забива, чуди се, възстановява се, какво се възстановява, колко прави, не може да се свържи, трябва да го ресартираш. От няколко дена почна си това буклук. Ще идиот, ще ни да прави тук. Пищи, пращи, чу се и сега в запис. Това е най-доброто устройство на света. Вероятно, МТЛ е най-добрата телевизия, защото това нещо се опитахме няколко пъти да го дадем, нито го приемат за ремонт, нито ти дават някакъв документ, че си ходил в МТЛ, това е едно, нито нищо. Това е най-хубавото нещо на света. И нямаме право да се оплакваме от качеството.